камък търкулнах, нагоре по стръмното хукна. По реката хартиено корабче, обратно към извора, не към морето. И дъжда заваля, отдолу нагоре. Слънце изгря през нощта, а днес луната препичаше. Птици по земята разхождат се, между комини човеци летят. Посред жега сняг по косата, зимата в ручей превърна го. Врана като щуреца за свирука, щуреца прегракнал за кряка. Върху обувки чорапи, а в чорапите длани. Посоките кръгове, горе там вече е долу. Мислите къши, а споменът камък. Часовникът огън изгарящ ги. Човекът в човече превърна се, вечността в мимолетна секунда. Отдавна пътувам и някъде тръгнах, а ето, в начало събрах се, в самото начало се върнах. Валери Станчев, обратно.